Видяхте ли къде бяхме? А? А сега ще ви покажем обратното, когато Мармалад не отива при Мохамед, а Мохамед отива при Мармалад. Така е, да. Сега. И дори даже няма да е сам Мохамед. Гости ни днес са двама. Нека да видим кои са. Айде да видим. Тя е доказателство, че новата вълна родни актриси е истински огън. В нея има и талант, и красота, и бунт, и доза симпатична лудост, и всичко. Тя е една от звездите на младежкия театър, а напоследък и една от претендентките за онзи милион евро, към който се стремят всички скъпи наследници. По-искрена от всякога, тя е тук. Искра Донова. Той започна като TV водещ, а през 90-те разби сърцата на фенките с рапиране и танци в култовата хип-хоп група Up-Down. След това трайно се установи пред камерата и направи куп роли в различни сериали и киното. Съвсем скоро изненада всички, като се хвърли в свиреп бой от ММА сериите. Той е смелото момче с сияната усмивка Атанас Михайлов. Наследствени аплодисменти за Искра Донова. И от кога го искаме, Атанас Михайлов? Настанявайте се удобно. Красиви, прекрасни гости. Да ви е хубаво. Да ви е хубаво, да ви е сладко. Уютно, топличко, прекрасно. Да, сгряли сме се. Накрая ще излезнеш потен от цялата тази работа. Не му се радва и чак толкова. Искра, кажи ми как успяваш да го правиш това нещо. Да не се потия ли? Не. Да си успешна в абсолютно всичко. Виж как ме прекъсваш, не оставаш да си довърши изречението. В киното, в скъпи наследници, в киното, в театъра, асистент в надфис. Въобще не подхваща и тази тема, че е болна. Защо? А, нищо. Голям Мармалад е там. Да, вероятно все някъде не се справим чак толкова добре. В Скъпи наследници се справиш много добре. Да. Така, това го гледаме в момента. Снимаш ли го в момента или в момента сте почивка? Не, в момента не го снимам. Надявам се съвсем скоро да започнем пак да снимам. Да, а освен това в 6, какво да гледаме в 7? Да. Новините. Не, теб. За теб говорим. За теб, да. В 7 в Младежки театър може да ме гледате, както и в театър зад канала. Или вкъщи. Вкъщи пред печката понякога. Наскоро гръмна покрай тази ММА битка, за която голямо съжаление, ти си бил болен. Но, да. Но... Стига тези работи. Добре. Ти се появяваш рядко, но качествено. И сега ще задаваме много въпроси, свързани с аз. Ти не можеш да си представиш какви неподозирани възможности има той. Ама ние сме били мъж и жена, но май това не го знаете, така че ние се познаваме много добре. Стига, бе. Снимали сме като мъж и жена. Съпрузи в семейство ли сте било? Били сте семейство. Да, имаше един страхотен сериал Кантора Митрани. Там играхме всъщност мъж и жена. Аз се да го кажа или вие ще съседите за това нещо? И ти беше там! Да, брат. Добър съпруг ли беше Наско? Ами кръшкаше малко. Така ли? Само да кажа, че в следващите минути всякакви тайни и прегради ще падат, защото започва Я кажи на тия хора. Сега, в Я кажи на тия хора ние задаваме въпроси, а ви свързан с живота на един от двама ви и съответно от другия отговаря дали е истина или лъжа. Започваме с първия пикантен въпрос. Искра... Слушайте. Като малко любимата игра на Искра била на репортери. Взимала дезодоранта на майка си и предавала на живо от кухнята. Като обикновено главен герой била нейната кукла Мими. Мими. Истина или лъжа? Няма да трепна. Кукла Мими, момиче, микрофон. Звучи като истина, честно да ви кажа, така че казвам истина. Грешен отговор. Подхлъзва се изначално. Но щеше да бъде много интересно, защото твоите родители са журналисти. Да. Виж колко близко ги правят. Как така леко се отклони от темата журналистика? Еми не знам. Сигурно нещо съм избивала комплекси. Искала съм на сцена да бъда повечко. Отколкото... А всъщност твоите родители успяваха ли да ти се карат или винаги бяха някъде? Не. Бяха си вкъщи през по-голямата част от времето. Отговаряха си за наказанията, за всичко. Да. Наказвана съм, но така...
Можеш и повече. Аз имам повече наказания. Здраве, да, като имам дечица, ще ги наказвам повече. Добре, значи сега искам да те питам нещо. Кажи ми с кое според теб справедливо те бяха наказали и с кое беше абсолютно несправедливо наказанието? Всичко е било справедливо. Бях наказана, защото бях излязла на дискотека през прозореца на тоалетната. Ние живеехме в къща. И се прибрах в 4:30, но баща ми беше затворил прозореца на тоалетната и аз трябваше да вляза през вратата, т.е. да звъна, за да ми отворят, защото няма ключове. И бях наказана така за 4 месеца да не излизам, без никакъв пердах дори. Аз мисля, че бих посегнала. Да. На каква възраст беше това? На 13. Мааааа! Да, това ви казвам. И аз веднъж съм наказан така несправедливо. Да. Точно така, да. Слушай сега с Наско как вървят нещата. Като малък Наско бил изключително злоят. И на въпроса на родителите си дали е закусвал, той казвал да, ногти и показвал уръфаните си пръсти. Истина или лъжа? Истина. Грешен отговор. Започваме ударно с два грешни отговора. Сега, въпрос, защо да не е истина? Ама всъщност... Всъщност, чакай да. Сега. Ние така предположихме. Речихме, че е напълно невъзможно да си закусвал ногти. Наско, мога да ви кажа, че до една възраст на 13-14 годишна възраст си гризеше много ногтите. Верно е. Изведнъж от... Не знам как спрях. Наистина, изведнъж спрях, без да се налага да ми мажа. Без да ми ги мажа с тото, което да било, спрях и се рам, че го направих. Че всъщност закуската е по-хо. Ти беше ли като Искра, беглец, вироглав? Беглец, не, но си спомня веднъж мен как ме наказаха, без изобщо да съм виновен. Действието се развива, когато бях на 4-5 годишна възраст. Майка ми, която е на 25-6 годишна възраст, ме държи за ръка и аз исках да я питам нещо и казах: абе, мамо, и тя кажи, ти когато беше млада, И след като казах ти, когато беше млада, получих такъв шамар за врата, че не помня кой исках да попитам, но помня цялата ситуация. Несправедливо наказан младеж. Това е. Обаче си взел урока, нали, за жените и за повече не съм питал такова нещо. Не. Че те са вечно млади. Верно, и красиви. Така е. Ти когато порасна, вече стана много неща, но когато беше малък, за какъв си мечтаеш да бъдеш? Не, винаги съм искал да бъда космонавт. Аз до днешен искам да летя след звездите. Надявам се някой да... Абсолютно. Да намеря космически кораб и да обикна малко галактика. Аз съм сигурна, че той ще го направи. Аз съм абсолютно сигурна. Той е екстремна душа. О, да. Дай ми екстремна на спортова адреналин и на оставете на мир. Много добре. Обичам. Добре. Аз мисля, че и за въпросите следващите, които идват малко или много, ще бъдат екстремно. Малко адреналин да ти докараме. Гледай, внимавай и отговаряй доколкото можеш на двете дами, които напират да ти задават. Екстремните дами да влизат сега. Здравейте! Здравейте, екстремно здравейте. Да. Наско, ти си мистър Дупе. Сигурно можеш да правиш много неща с твоето Дупе. Можеш ли да ни кажеш 3 неща, които правиш с твоето мистър Дупе? Едно мога да ти кажа, много добре седя на него. Да. Трънчерите помага да ми покажеш, но не виждаме. Много добре се справя, браво. Но това е друго нещо, не мога да се сетя, какво правя хубаво с него. Кокосов орех, дигаш ли? Не, не съм пробвал дори. Нямам представа. Аз да питам, ти като толкова много други неща, всякакви неща правиш, нали? Що не си женен, бе, момче? Ами, трудно да намериш подходящата жена, надявам се и да съм я намерил всъщност. Ама много високи критерии, явно. Ами да, когато човек избира жената на своето сърце, трябва да има много високи критерии, да. Така. То не е като при вас. И умиш, който ви смигне и айде. Айде. Айде, моля ти се. В тази връзка имаме едно предложение към теб. Искаме така да скъсаш с този ерген лък веднъж за винаги. Айде. Просто не е хубаво за имиджа, не е добре. Да. Ние двете сме абсолютно на разположение, обаче понеже знаем, че ти не можеш да избереш само едната от нас. Не мога. Трудно. Ти да. Предлагаме следното. Един момент, само да вземем реквизита. Така, къде е сега началото? Така, сега. Ясно е, че едната 6 месеца, другата 6 месеца. Въпросът е коя първа, коя втора. Ами тъй като много... Аз да почнеш мене първо. Айде, ще почне. Значи, много ми хареса как така... Да, ще пръща, започваме. Щом го каза с тебе, започваме. Добре, значи аз после ще си го взема и направо ще отида с Томаш. Аз ще си стоя така да свиквам. Ти видиш как си изпусвам 6 месеца.
Айде, чао! Видяха много хубаво дупе, веднага да се мога. Да, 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 да. Аз благодаря на уважаемите зрителки. Вижте сега обаче какви пресни чорапи с памучна подпата са пуснали в аптеката и се връщаме с още въпроса. Аз чак се развълнувах. Не чорапите, черпаци, бе. Чорапи. Черпаци! Ако нямате нищо за гладене, пригответе го за след рекламите. Радост има интересна стратегия, забелязвам. Тя глади първо дебелите ръбове. Да, но ние напредваме по-добре. Двете дами вадят ютиите и става горещо. Да се питам, Искра, с ръб ли ги го гладиме? Наско Михайлов отвръща на удара. Връщаме се веднага след рекламите. Така помиляхме на цялото платно с едно и с камера и битка. Предаването на Ремалат, в което днес имаме много специални гости, Искра и Наско. Ето един супер специален въпрос. Точно така. И го задавам. Ти. Аз. Точно така. Като малка Искра страдала от тежка алергия от домашен прах. И от тогава е маниачка на тема чистота. Пере пердетата в дома си на всеки 4 седмици и абсолютно всеки ден чисти всичко с прахосмукачка с воден филтър. Истина? Абсолютно е лъжа 100%. Верен отговор. При толкова неща, които прави всеки ден, няма как да има и време за чистене. Ако имаше направо, не знам какво ще я да те правя. А вкъщи ти сама ли чистиш или... Сама чисти. Имаш помощници? Не, да. Сама чисти. Кое правиш най-добре? Значи аз в туалетна, майка ми ме ушлайфла супер добре. С туалетна. Много добре чиста туалетна. Отвънка, отвътре, капака, под капака, от всички страни на капака. Не можеш петно да... Вода може да пиеш от туалетна след мене. Иии, да. Аз ще взема, аз да мисля, взема проба. С мивката се справям добре, така че можем да... Да, разменим. Аз може ли да ви викна и двете? Не. Защото аз имам мини малки такива особености в моя дом, които не мога да се справя, да ми кажете как да ги правя. Цялостното ти пишете. Всяка седмица, ако може. Аз обаче искам да ти кажа, че всъщност ти си много добра с прането. Значи ми гледаме така, переш, переш, толкова переш. Си добра, че всъщност даже и го рекламираш, нали, цялото това нещо. Се е бяло и се мирише твоето. Аз искам да видя, твоето е се бяло и се мирише. Като казахте, преди не спуснах две перални. Аз обаче искам Учебец. Сега да ви проверя двете с радост колко сте добри в гладенето. Защото аз съм ви приготвил по 120 мъжки ризи. Искам да видя коя ще ги изглади по-бързо. Настроихме ютиите, надявам се на правилните градуси. Има само едно нещо, за което излега да ви кажа. Ризите не са 120, само една ризата. По една. По една. По една. Държа да отбележа, че нейната е много по-смачкана. И, ма веднага я разглежда. Но тя е прана сумокотител. А тази не е. Това е загубена работа. Кое е загубено? Твоето или моето? Я, искаш и малко. Искра у вас... Тига. Искра у вас... Ти гладила ли си? Гладила съм, да, ама нека по-добре да го мислим, като да не съм. Ти какво почваш? Ти нека по-добрият да спечели. Хайде. Три, две, едно, старт! Моите пускай... Радост има интересна стратегия, забелязвам. Тя глади първо дебелите ръбове. Радост се гладила и започва да не си ги смачкаш. Да, но ние напредваме по-добре. Ние напредваме по-добре, да. Чуваш ли радост? Дори сега в публик песа си Искра. Това не мога да ме стри на мене. Трябва... Аз съм като Григор, който играе в Австралия. Точно така. Пред чужда трябва публика. Да промениш, трябва да промениш нещо в стратегията. Айде сега! Ще си правиме ние такива. Нещо за много, много също. Така, уклончиви. Само да те питам, Искра, с ръб ли ги го гладиме на... Това е почти всичко, а ти още се бавиш. Защото Искра има... Добре... Заграта Юдия. Нейното било под костюм. А тя на ръкавите вече. Край. Тя изобщо не е започнала с пълната част. Значи Юдията ми не е толкова добра, като на Искрена. Ма нейната Юдия е по-хубава. Сега не почваме оправдание да се търсим. Да, започвам по правилата. Тук е ама не имате нищо, ти изобщо не разговори. Да, между другото, тя не сигурен, че е включена. Моето късто някакъв. Ами и пара няма. Има ли пара? Дай, пускай пара.
Дай ръкавица. Ама гледай, това даже бавно, дай дори не бърза. Да, видиш как добре се справя. Браво, Искра. Няма ли такова мъничко? Добре. Браво, Искра, още малко. По-напред сме, давай. Абе, не, без зле. Вижте, бъжте, объжте, бъжте. Тук ръка има ли? И тяме. Айде. Супер е, много е добре. Нали е за път секот. Чакай, един ръка ние сме стана, почти готови. Ама айде пък да видим после. Почти не значи окончателно. Аз не знам, трябва май повече пара. Не съм убеден, но тук са малко повече ръпщата. Тя според мен просто сверява дали има още време. Що не казахте, че имате нужда от хора в предаването да ви гладат за... Реквизита от дрехите на него. Еми... Костюмите. Какво ти кажа? Готова! Ти за какво си мислиш, че той е с тениска? Така! Няма гладен риск. Трябва да направим сравнение. Сега, обличаме ризите. Да. И правиме дефиле да видим коя е по-изгладена. Да, с повече самочувствие. Да, да, да. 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 Сега. Е, така ще опъра, ще опъра. Да. Виж колко е добре. Сега. Хубаво. Моля вашите аплодисменти за изгладената риза на Радост. Тук си го загъщи, моля. За загащане направим. Да видим. За загащане ли е това? Отборът на Искра. Спечели. Искра спечели. Да. Който викаше за под костюм загащено. Дали така ли ти го изгладим? За под костюм и загащено. Ето от тук. От тук надолу. Ти да. Надолу не гладиш. За какво ти е? Точно така. Загащено. Аплодисменти. Ето това му се казва професионализъм. Знаеш къде да питаш. Само къде се вижда. Е тук. Да. Само отпред. Еми да. Айде свалите риските, че имаме да питаме нещо. Пере, омекотява, глади. Искра е майстор. Тя няма нужда от препарати, тя омекотява с поглед. Да. Просто... Слушай сега въпрос, дали ще го отгаднеш за Наско. Наско е запален по всякакви екстремни спортове, като едно от любимите му летни занимания е новата модна мания, наречена флайборд. Истина или лъжа? Истина. Верен. Верно! Каква изненада! Ако беше отговорила, не тогава вече ще да бъде. Не, не, щяхме да го върнем и да кажем да го направиш правилно. Да. Има ли спорт, който не владееш? Ами, никога не съм правил кърлинг, но подозирам, че съм много добър и там. Кърлинг? Да. Това е най-известният спорт. Най-следеният. Като се замисля, наистина няма спорт, който да не съм пробвал, да не съм... И да не ти се отдава. Да. Нали знаете, на някому се отдава готвенето, на втори, не знам, на трети спортовете, аз съм така със спортовете. Защо флайборд? Защото това според мен е екстремен и опасен спорт. Можеш да кацнеш някъде на плажа без да искаш. Можеш, определено. Да. Кацал ли си на плажа без да искаш? Без да искам не, но много пъти съм излизал над пясъка, което е доста атрактивно както за мен, така и за хората, които гледат. Тоест, както си летиш над водата, може да се приземиш на пясъка. Ами, вие не знаете, очевидно, то няма откъде да знаете, но Франки Запат е човек, който измисля флайборда. В момента е измислен флайборд, който вече не се нуждае от мъркучи вода, с азотови бутилки. Летиш до 180 км в час и на височина колкото искаш. Да, стъпаш по същия начин, пак на флайборда по този начин, азотовата бутилка, ти имаш дистанционно и летиш като... Точно като Iron Man. Абсолютно едно към едно летиш на 200 метра. Само вертикално метра, ли може или може леко настрани така? Ами не, то като летиш, като даваш газ, цялото тяло е леко напред, тип Майкъл Джексън, неговата единствено движение. Така и наистина страхотно. За жалост казвам, защото американското правителство, военно правителство купи и патентова този модел, така че за момента се измисля нещо ново, което да е по-различно, за да може и ние да го пробваме, тъй като ние сме си наистина много голямо семейство. Имаме една група Flyboard Family, около 400 професионални състезатели с цял свят и нон-стоп се коментира всичко там. Страхотно е. Това не би го препоръчал, но Flyboard да се качите задължително. Много е готово. Тебе, днес като страшен си, наистина, факт е, че всички спортовете се отдават и нещата лесно се случват при тебе. И, но... Така, може би заради това никак не е странно. Това, което получихме във връзка с теб, е едно видео, което съчетава всичко в едно. Твоите умения да спортуваш, твоите възможности да се изявяваш къде ли не. И разбира се, ти можеш да си го забравиш, защото се е случило по-назад във времето, но ние няма да го забравим. Никакви хората не го забравят. Твоите, все пак мистер Дупе е една красота, която все пак... за това, виж го това видео и тази оферта, която е дошла за теб, не се знае. Не се знае. Не се знае. Да. Просто не се знае. Вижте с жълтурчета и...
намираме се на стадиона на Nudi United. Няколко дни преди затварянето на трансферния прозорец, клубът спешно търси надарен нападател, за да си гарантира влизане в групите на шампионската Nudi Лига. От ръководството са се спрели на българското крило Атанас Михайлов, по-известен като Наско голото оръжие. Аз съм единствената жена в отбора и с нетърпение чакам Наско. Той е истински голоджия. Отдавна търсим нападател като Михайлов. Пак казвам, Наско е мистър Дупе и това ще бъде най-силното ни оръжие. Сигурно ще разконцентрира противник. Очаква се Наско Михайлов да премине в Nudi United като свободен агент, тъй като договорът му с Голомотив Пловдив изтече в края на декември. Трансферната сума е малко под 4 милиона евро, като Михайлов ще спечели около 300 хиляди годишно от рекламни права. Айде, това е Насе. Значи... Ако нещо друго... Това, той ще е първото летящо голо дупе. Да. Ама много сте губици. Ще губици, ще губици, ама... Айде. Също... Ами, сега за 4 милиона... Кво пък? Ами... Кво ти е да се разходиш там да пориташ малко? Така. Аз и за два би. Да. Слушай въпрос. Първият снимачен ден на Скъпи наследници иска получава хранително натравяне и сценарият е променен така, че героинята и кръчмарката Снежана да се включи по-късно в сериала. Истина или лъжа? Истина. Грешен отговор! Аз съм си супер здрав стомак, бе, ало. Извинявай! Кой те покани да участваш в този сериал? Или беше кастинг? Мишо Менкаджиев, който е един от продуцентите, той ме покани. И като разбрах какъв е екипа и първата ни среща беше на снимачната площадка, за да ми разкаже и да ми покаже къде ще снимаме, колебание никакво не е имало в мен. Веднага казах да. Нещо ще ни кажеш и с твоите героини какво ще се случи? Не, нищо не мога да ви кажа. Много е любопитно това, нещо което се случва. Нещо от наследството ти ще вземеш ли, само да питам? Ох, много се надявам. Нещичко да взема. Нещо да, yes, да дойде и при теб. Да речем, че правя всичко възможно да взема. Ще набиеш ли някой там? Ще биеш ли? Да речем, че на ръба ще е работа. А понеже ти си кръчмарката, ще напиеш ли някой тук? Да, това е, добре. Това е сигурно. Да, това това е важно. Аз да съм спокоен, че поне... ще се напия, ето това да. Хората ще са заситени. Питай. Така, въпрос. Наскоро, абсолютно изненадващо, Наско дебютира в ММА лигата с бой срещу Дани Златков. В рамките на Spartacus Fighting Championship в България. Истина или лъжа? Ох... Истина. Верен отговор. Сега само да кажа. Да. Защото аз имам близки, които участваха в правенето. Цялата публика е викала за Наско. Цялата публика. Като вика публиката цялата за теб, ти за съжаление си бил болен от грип, нали така? Доста и заради това си загубил боя. Ама доколкото разбрах, всички са били за теб. Ами, нещата са доста по-различни от това. Всъщност прекратихме мача след втория рунд. Защото ти беше лошо. Да, наистина нямах вече сили изобщо. После половин час... Това на мен, аз мога да тичам 10 часа без да спирам, а там за 6 минути после не можех да кажа нищо. Да, не бях много добре здравословно. Не съжалявам, че го направих. Нямам нещо ново и различно в моята спортна кариера, но смея да твърдя, ММА не е моето изкуство. Не е нещо, с което бих се занимавал. Дани иска да се занимава, така че наистина тази победа е важна за него. Вие приятели ли сте с него или само познати? Приятели си му. Казвам, познати, видяхме се 2-3 пъти преди самият матч. Пожелахме си успех, казахме си някакви добри думи, в никакъв случай нищо лошо. Да. Така че за мен той е едно готино момче, но ако в момента ни гледа, той сигурно ни гледа. Дани, то спорт не е за тебе, човек. Защо? Ами защото аз, който никога не съм тренирал, така яко го ступах. И ако се изправиш срещу истински професионалист, може наистина да има сериозни последствия. По-добре е футбола, поне е по-безопасно. Ти колко време всъщност се подготвя за това? Или хич? 4 тренировки. 4 тренировки? Ами да, през останалото време имах температура и нямаше как да тренирам, защото главата ми беше и така. А що не се отказа, бе, човек? Опитах се. Предишния ден се опитах, казах какви са симптомите. Докторите категорично ми забраниха да участвам. Тогава един наш колега, известен колега, няма да споменавам име, се съгласи да се бие вместо мен на следващия ден, но сутринта каза, че си изкълчил крака и няма да може да се бие. Не знам как се е случило. Аз съм човек, който когато поема ангажимент, много хора зависеха от този матч и от цялата реклама, много хора си бяха взели билети, трябваше да има матч. Да. И по тази причина пренебрегах здравето и отидох да се бия. Добре, може ли да попитам аз реванш ще има ли? Реванш би имало извън залата, в зала професионално не.
Добре, ето ние точно за това говорим. Напълно непрофесионален реванш, защото ние много се ядосахме, че така грабна Дани Златков, нали, чоти и така. И сега реванш ще има. Иво ще се реваншира с Дани Златков. Правилно, и ти, добре. И ти даваме шанс да видим кой по-добре ще се реваншира. Искате ли? На шах. Не на шах. Почти, почти. Това е любимия ми спорт. Ей, сега ще видите, нека да внесат реквизита. Ето, на таблото е Дани Златков. На половината снимки е без мустак, на половината снимки ние сме му сложили мустак, надявам се. На половината снимки е като Хайдутин. Хайдутин, да. Той Дани няма да ни се разсърди, сигурна съм, но това сме го направили, защото единия ще цели Дани без мустак, а другия ще цели Дани с мустак. Как ще разпределим? Вие избирате. Кажете ми. Тъй като колегата е с хубав мустак и брада, мисля да вземе мустакатия. Мустакатия, Дани. Добре. Значи, Иво, имаш 11 картофа, с които да се опиташ да оцелиш мустакатият Дани. Добре. А той също има 11 други картофи, които ще цели Дани без мустак. Да видим кой ще бъде по-добър. По-добър. Да. Айде. Да. Готови ли сте? Да. Айде. Иво, ти си. Аз съм поли. Да. Това е по средата, това не е оцелено. Две! Две за нас, давай! Е, ма този е! Това е моя! Три за нас! А той без мустак! Това беше мой! Четири за нас, по пет за нас! Зубката. Това е, аз съм! Да! Ей, ти са мустак, благодаря! Това е! Вау! Вау! Айде! Товар! Не, аз имам още един! Значи, тука ще та. И те насякъде имаш щети. Значи, тука останаха по един ви остана и мустака. Всичко друго край. Значи, браво. Равенство. Видяхте с бутата и на нас. Направо така помяхме цялото платно, да. Едно и с камена и битка. А сега, така. Който иска мусака, да заповяда. Аз най-официално искам да заявя, че даваме право на реванш на Дани Златков да заповяда тук. Следващият път слагаме снимки на Наско и вадим една кора яйца, но преди това дайте да видим рекламите. След рекламите, отговорите са по-смели дори от въпросите. А, ти играеш в младежкия театър. Да, да. И до кога? Вече си на възраст. Айде сега! Аз играеш зад канала. Айде, каква асоциация ще може да направи. Мария Силвестър няма свян. Без червена точка пуска топ 10, а в него 10 беге красавици се подчиняват на кот, паднала през рамка. Тук пак малко отиваме към ела Вълчо, изяшме работата. Тая рокля въобще не е подходяща за визията и за гърдите и за тялото и въобще не знам кой е избирал тая рокля. Май гад! Тази класация почна да ми харесва, между другото. Я пращате още снимки. Ето това е Мармалад. Започва, задаваме невероятни въпроси. Като ето този. На 22 септември 2017 година Искра взела решението да запази фамилията си Донова, но да прибави едно тире Каишева, приятелят и Бранко паднал на колене и поискал ръката. Истина или лъжа? Не, истина. Верен отговор. Спасен Джокер. Какъв Бранко е? Добре, ми хубаво. Ако не е Бранко, как е истинското му име тогава? Сега, с други думи, имаме ли мъж?
Нямаме мъж. А, а сега. Какво имаме? Имаме куче. Мъжко е. Мъжко е. Кастрирано е, за да не ми и койк. Е, трудно ще си намериш мъж така, ако ги кастрираш всички. Не е вярно. Не е вярно. Виж сега, аз кога седим да кастрирам, той ще остане. Защото няма да ходи. А годежен пръстен получавала ли си? Някога ще. Да, получавала съм. И какво? И си го връщала? Не. Не съм, ами да. Лично на мен ми го върна. Да, да, така ли? Да. Това е телевизионното. Това е по сценарий. Да. Тук от живия живот питаме. Ние живия живот, да. Ами сега като не съм омъжена, значи не са се получили. Добре, а колко годежа си имала? Айде сега пък колко годежа? То е един! 13 годежа. 13? Имам... А от всичките пръстени? Деца. От всичките пръстени, всичко е вкъщи. Всичко е във вас. Всичко си бяра, нищо не пуска. Да. А гаджета? Чакай, бека! Ама сега ти за себе си ли питаш? Да. Иска всичко да разучи, защото Иво броди сам от известно време. Няма, спокойно, ще оправим тази работа. Просто попълвам неща в него. Нали ги знаеш? Чакай, че чувам нещо, че някой напира. Има две луди фенки. Казват ти в хода, млъкнете да уважаемите зрителки да кажат те нещо. Айде, спираме да говорим. Давайте! Ма може ли такова нещо? То не може да вземем думата. Те си наговориха то. Ще кажеш, че те са водещи. Да, това. Съжалявам. Изправиш сега. Аз помня, ще ти вдигна много голяма врема там, дето не ви бяха платили за един сериал. Моля те за помощ. Един злосторник ми дължи 42 лева. Дай да изградим една тактика. Помогни ми как да си ги взема тия пари. Много ми е важно. Кажи ми, жената много го е закъсила. Не знам, аз ще ги дам тези пари, за да не се разпаси. Той трябва да ми ги върне, защото... За да се спася. Не, трябва да има справедливост. Той ми ги дължи, той ще ми ги върне. Еми, ето тук имаш човек, който може да го набие. Аз също тренирам бокс. Това са вариантите. После ще ви дам адреса. Съединението преси, давай сега. Ще съединим това. Значи аз имам много ми е важен въпрос. Значи ти си много милостива. Нали, събираш всякакви, прибираш котки, кучета. Какво друго си прибирала от улицата? Мъже съм прибирала. Аз това щях да попитам гачето, от те го взехме. Ма то няма, това му каза. Ще забърша нещо, като се прибира. Долу магазина. Ще мина там през приюта, в долни бугро. Аз искам да попитам нещо така във времето свързано. Ти играеш в младежкия театър. Да. И до кога? Вече си на възраст. Айде сега! Аз играеш зад канала. Това асоциация ще може да направи. Там не е ли за по-късно? Много си го закъсала, значи. Закъсала съм го много, наистина. Много съм го закъсала. Добре, ами оставяме ви да се забавлявате. Това ли беше? Да, това беше. Е, големия зор, братче, да вземете думата. Ама Торо, ние си забравихме, главите си забравихме, бе. Вие не млъкнахте, аз тук толкова въпроси бех на дипломи. Добре, колко време да ви дадем да ви... Чакай. Ти чантата намери ли си? Не си я намери чантата. А между другото, Искра, ако може да ми помогне на мен па да си намеря чантата. Вие на гледачка ме обърнахте. Да. Айде, бъдете да си тя Искра е позната с прякора си хрътката. Тя надушва другото, Искър си седи там, кротко, тихо, а това казва, че да няма грешен отговор, аплодисменти за Искра. Браво! Ти браво, висше по Наско, зе! Нали? Висше по Наско, да. Така. Дано да ми го признаят. Признава ти го второ висше. Да мога да взема докторантура след това. Да. Сега, Искър.